Намираме се в най-якия хотел в Стара Загора, който има собствено езеро и ще ловим риба в него. Да ви покажем първо стаята и след това отиваме да хапваме и да ловим. Това е спалнята. Долу краката. Имаме царско легло. Виждате мебелите какви са и най-интересното имаме вана. Тук ще държиме костурите и штуките, които ще хванем с Боби. Така ли? Тук няма да ги взимаме. Добре. След Стара Загора отиваме към морето, нали, Боби? Правим почивка и тръгваме. Добре. Щом си фен на канала. Да. А ти какво ловиш по принцип? Шаран. Шаран? Да. А тук има ли шаран? Много. А? А штуки? Има. А то към хотела ли е езерото или не? Не, не, не. Общинско е. Общинско? Да. Добре. Ще отидем по-късно и до там. Сега тук по тази алейка и хляба. Добре, мерси. Ай. Добър ден. Ще ядеме. Айде влизай. Само да не стръбиш. Маслини. Здравейте. Това правим няколко снимки на пейката. Да, ще се премести. Е, там точно пред мен. Да. Да. На такава огромна бяла риба. Ако искате един шаран да фанти от къските. Да. Внимавай да не закачиш булката, Боби, че си опасен. Идвай тук. Ще проверим и тук също. Ако си носехме кеп да си паднал. Мънинка не мога метнеш тази въдица. Трябваш ти дам другата въдица, ама не смея заради Боби, защото ще я щуп. Разбираш ли? Сега дойдохме. Здрасти. Здрасти, как е, пичо? Колко примамки имаше на нея? Сто примамки всякакви. Воблери, силикони и той скъпи има. Браво! И това са ми на мене всички штуки. Таз и тази най-новата ми штука. Е така. И вчера е така го снимах с един шаран. Браво! Айде, успех! Мерси. Чао, чао. Змия, ти има нямаш кеп. А, стоя ли ми? Дай да я хванем. Ече. Не съм брега. Избяга. Ня. Викаш ръп, ама... Някъде... Хвана ли го? Хвана рак! Браво! Аз видях шипка на рак, човек. А то рак... Браво! Внимавай да не те щип... Ей, какви си тия раци, бе, тати? Не само... Намерих шипката! Морски раци! Може ли да го хвана? Може ли да го задържим? Е, задържи го, нали си го хвана? То е сладководен, бе, тати, виж, като морските, само че сладководен. А? Да има в каражопнула. Здравей! Гледа сърдито, къде е малкият? Май тук съм с жената и детето. Какво става, Боби? Здравей! Явиш, запознай се с този батко. Жалявам се вас, приятно ми. Сама кола, не бе сливай с това бежкото. Не знам, ще го взехаме. Колко това? Пул, басейн, близе. Да, кола, басейн. Не бързай. Абе как да бе бързай? Не бързай! Не бързай! Дълбоко ли е? Хлапе! Не хванахме штуки, но пък басейна е само за нас. Уникално място, където да дойдете със семейство. Дори да сте капош, се разведрите, дет се вика, дори да не хванете нищо, е супер яко, защото басейна е само за нас. Ела при мене да се снимам. Готов ли си? Измамих те, хлапе! Не бягай, тук не се тича! Две, три, старт! Какво? Бурите! Предсакаме, ах ти малък! Измъквам се докато жената и детето спят и отивам право на гьола. Е, това е якото на почивката от хотела, направо на гьола и след това отиваме на закуска. Да видим дали ще хванеме нещо. Мечтата за всеки рибар. Направо отивам тук на мощчето.
Тук има някакъв полуостров, не знам точно къде са щуките, но се надявам да разбера и да се опитаме да хванеме нещо от сега. Ето го и как изглежда езерото. То от големите май. Да, от голите. А? Да. Не се дава. С голова 20. О, това се е и пасенцо. Предаде се. Дали не възмам до там. Дали не забравим. Прасенце? Прасенце. Ама е хващен и друг път. Няма да е друг път. Много пъти. Огромен шарковец. Хванаха сигурно, беше 6-7 кила. Ай сега видим какво става тук с штуките. Отиваме към старата част на езерото да видим какво се случва. Да, викаш на повърхност ни тука не се дигат. Че по толкова он подгони нещо. А някакъв хищник гони ли? Абе, сутринта, много интересно. Ето имаше една така шпука, е така. Да. Ето си тя, викам, ах, тя умряла. Да. Стоя. Мина се, не мина 20 минути, шляп и избяга. Да. Мисля да я варя скепчето. Викаш, ама не седеш естествен. Тфил, немай ти, щом казваш, че нещо тук. И аз вчера видях една пак така по същия начин. Следам мета ми и никто не ме отразява. Като болна стои отгоре. Хайде, чао, успех. Штука ли вадиш? Първата дет виждам някой да вади. На какво я хвана? На силиконче. На силиконче? Те на такова кълвът викаш. Ами на точно това силиконче имам страшно много. Принципно, защото само стара сгоре идвам доста често. И си ги знаеш? Да. Браво е, първата штука дет виждам на това езеро. Има доста, между другото, че има и много. Да, ясно, имам... ясно. Супер штукленца. Ти ги сващаш на гърмон. Аз съм тука за малко. Сами викат за закуска тука. Жената и детето ще звънат всеки момент. Е, там видях една голяма от моста. И викам, чай да се пробвам да им метна. Ама що ме излезнала да се препича? Не, като не иска на нищо, е на ето силикон с тази опашка. Човек взимат винаги. Нали? Малка главичка, защото аз ги пробвах на клатушки, на воблери, на каквото се сетиш, не. Не искат на нищо. Тая първата ли ти е? Да. Е, там се препича една точно на островчето. Ти пак си на любимото място, а? Добро утро. Имаш ли удар? Ама закусена. Закусена? Нищо, пак се брои. Аз го обиколих там, на Шаранския, оттам тръгнах. Сутринта е там това момче, дето беше вчера тук на джърковете. Той здранча една. Да. Смухат. Да, ама виж как е, виж като го опънеш и виж как съм отиде по съвсем различен начин са... Бе, от тази закачка бая превънка набрахме. За съжаление никой нищо не е хванал, обиколих цялото езеро, штуките са пасивни, рязката градушка и рязката смяна на времето ги е блокирало. Това да имаме, сигурно имаше 20 спинингиста и никой нищо не е хванал, но пък езерото е уникално. Много, много готино и се знае, че има много риба. Мечев е пуснал тук, половината щуки от България са тук. Отиваме към закуската. Е, тук 100% ще има до тия водни лилии, ама мисля, че е забранено тук в частта на хотел. Отиваме към закуската. Сега ще видим дали такъмчето ми ще стане за набови оклейчетата. Борис, ела тук. Борис, ела само да ти кажа нещо. Как ги плашиш? Стой мирен, успокой се. Ела, гледай сега. Гледай кога ще лапнат стръвта, за да ми кажеш, разбираш ли? Боби, ето ти го. Пускай го оклея. Майка ти хвана най-голямата. Чакай, стой. Това е шаран. Кепчосва я. Я гледай, Боби, майка ти хвана риба хвана. Това е шаран. Да. Тя тая не може да влезе в шишето, бе, тати. Да. Тая е огромна. Тая си е моя, имам право да я пусна, така че. Една червена перка и то едра. Не е огромния шаран, който видяхме, ама пак едра перка. Искаш ли я, Боби? Не пускай, аз вече. Айде, Боби, и майка ти хвана червено перка.
за втори път, аз искам на фанчо. Искаш ли червено перка, ама трябва да имаш търпение. Да, ще имам. Поне една минута и ще ти кажа как да фанеш. Ай. Браво! Навивай, навивай! Браво! Това е това червено перка? Да, казах ти, имаш търпение, ти хвана най-голяма. Да, бе, това... Ей, тия кепчета, ей, тази вейцата не може да я дигне, бе. Браво! Браво! Перка, аз хванах най-голямата, дори имам някаква що. Браво! Супер е тази! Чакай да пусне тази червено перка. Ти черен перкът. Здрасти. Здравейте. Взехме две филии хляб от закуската и ги разбихме бабушките, червеноперките и оклеите. Даже един огромен шаран клъвна, ма не го засекох, защото ще ще стане страшно с 20 кукичка. И то шаран беше най-огромният на света. Слагай в кепа, слагай в кепа. Бързо, бе, бързо. Бе. Айде, хващай я в кепа. Бе. Браво, бе, Боби. А? Тулсто клей. Я го виж какъв е хубав, а? Пусна раците. Стой. Ще пусна раците, ще сложиш тоя клей в шишето. Стой, няма да слагаш нищо в шишето, защото клей умира. Тази риба ще умре. Това е сребриста риба, оклей. Умира на момента. Умира. И после ще ревеш като хималайско мече. Защото те да си живеят живота, разбираш ли? После ще ги пуснем, не тук, не тук. Не тук, защото ще оплашиш рибите. Не върта, еми. Не въртиш. Е, сега готово. Айде, бори се, сега си готов. Ето, оставаш, сега съм ти отвъртял дръжката на макарата и не въртиш. Не, тук, давай, рибите са при тебе. Нямаш дръжка. Не може да навие. Аз съм омахнал дръжката. Пускай го оклея. Що е умира? Искам да го сложа шишето, няма да умре. Слагай го, добре, слагай го. Е, дай. Тя вече изгледала. Дай. Ей, сега ще го си. Ау, тати! Престани! Ущипа ли те? Да, бе. Айде, хвани го да е. Не мога да е. Хващай да хващай. Айде, отивай там. При брат. Ей, той излез. Айде, тръгвай. Айде. Учи я да плува под вода. Това са огромни амури. Ей, там има и една костенурка. Вижте и колко амури. Боби, не мятай. Боби, не, тук е забранено. Защото е забранено? Защото като ти удари такава голяма риба, не може... Забранено е. Не. Ей, Боби, гледай го, това е 10 кг. 1000 амури, тати. Ето какво е, хапваме гръцка салата и това е филе, какво беше? А? Пулия. Тати не дочака... Филе пулия. Тати не дочака суфлето. После ще снимаме и суфлето. Туста е. Да, пък и ние ще ловим черноморски ми. Утре отиваме. Да, и що трябва да се разваля, защото ще на сега идеята, така че ще ловиш наистина живо. Добре, окей. Те дойдоха ти къдравите картофи, я да ги пробвам. Да, мамо, дай да снимам и с тях. Здравейте, хора, сега сме в ресторанта и ето ни дашто ядове. С нощи към 11 часа намерихме на Боби Кърлеш, точно на сгъвката на коляното и ходихме до спешното. Опитахме се да го махнем ние, обаче гадината беше влезнала много навътре. Не ми даде аз да го въртна с пинсетите и отидохме в спешното. Доктора го направи за 2 секунди с две движения с марля, завъртя я обратно на часовниковата стрелка и Кърлежа падна. Тук някъде го е лепнал по тревите около езерото. Времето е адски гадно, отново издуха някакъв вят. Явно късмета не е смена на това езеро. Мислих си, че вчера беше хубаво времето, мислих си, че се задържи. А буквално имам по час и половина риболов на спининг на ден. След това моите ме хващат и се почва басейни, бабушки, оклей.
просто няма търпение малкия да го види. То деца вика, големите хора нямат търпение с това. Тук 40 човека хванаха една штука. С какво става за едно дете да мята по цял ден? Да се надяваме, че ще хванем нещо в последния момент. Винаги упорствайте, винаги. Без значение, че положението е трагедия. A few moments later. Хоп! И първото щукле. Малка, но штукичка. Страхотно! Страхотно! Мисията изпълнена. Ево е. Това силикон е уникален. Вижте го как се разпъва. Става колкото штуката. Буквално колкото штуката става този силикон. Няма късане, може да си го ползвате няколко кратко. Страшен кеф, най-накрая штука. Ето го силикона. Най-накрая на силикона на Нико. Най-накрая бележиме успех, макар и малък, най-сладкият успех, който съм имал. Ето я, страхотно штукле. Браво бе! Супер! Айде, време е да връщаме рибката обратно. Страшен кеф, защото беше единствената, най-измъчената ми штука в живота беше на езерото за горка. Това не мога да повярвам. Правя на штуките, е това штукле ми направи страшен кеф един час преди да си тръгна. Както ви казах, никога не се отказвайте, колкото и да е куцо. Айде да я връщаме и да не я мъчиме повече. Правите да се абонирате, ставаме 100 000 абоната съвсем скоро. Най-огромният YouTube канал в България. Абонирайте се и ударете към банарията, защото ви очакват много интересни видеа от тук наследа. В приложението Fish Surfing вече може да намерите и форум. Отделно може да намерите абсолютно всичко за риболова и снимки, които никъде не са качвани във Facebook. Така че с Fish Surfing може да си следите местата, ваши карти, точки, места на приятели. Общо взето се е заформило много готино рибарско общество там. Така че заповядайте голямото семейство. Там може да видите моите улови преди абсолютно всички. Има всички частни водоеми в България, повечето диви места. Така че е супер интересно. Не забравяйте да отидете да го посетите. Има го и за Android, и за iOS. Аре, хванахме още една штука на Никото. Страшен кеф. Аре, идвай, пайки, пайки, пайки. Разкълваха се последния ден, тук за 30 минути. Две штуки разкълваха се последния ден. Опа, кефец, кефец, кефец. Хоп. Искам само да видите колко се разпъва силикона. Виждате ли, става по-голямо от штуката. Штуката е някъде към 50 см и вижте силикона колко голям става, а дори е много далече от късане. Уникален силикон. Абонирайте се, аз тръгвам към морето. Така че оттам ви очакват много интересни неща от българското Черноморие. Не забравяйте да се абонирате, за да не изпуснете клиповете оттам. Надявам се, че ви е било интересно. И най-важното нещо, което научихте в този клип е: никога не се отказвайте. Буквално с нощи заради кърлежа на детето грам не ми се ставаше и ето че за 30 минути се получи риболова. Хванах си две штуки, които така или иначе нямаше да хвана и клипа щеше да е без штуки. А така се получи много готино. Штуките нещо са много мудни, на бавна проводка, силикони с големи опашки. Ето е, вижте го този звяр. Много добре работи това нещо, те първо ще се чува за този еластичен силикон. Да връщаме рибката обратно. Значи смятайте с този силикон, докато не го скъсате, може да си ловите штуки, без въобще нещо да им се случи. Айде, рибки. Тоя и въдицата, която ползвам. Черната сила. Много добра пръчка. Явно днес ще има ден на штуките, но трябва да тръгвам след 10 минути, така че отиваме на закуска и ще се видим на Черно море с вас. Ай! И се абонирайте, за да стигнем тези 100 000. Да сме първия риболовен канал в България, който стигне 100 000 абоната. Надявам се да има и още много други след мен. Пътя е проправен. Може, как бе? Ти фанал, човек. Кога дойде, кога фана? Аз... Който го може... Кога дойдох, кога фанах? Дойдох преди 3 дни и чак сега фанах. Верно. Да.
Не, бе, знаеш какво мъртвило тук, 40 човека изчоплиха една штука за гърба. Се беше залепил кърлеш. Чакай, мамко, тая, тук е точно на скъвката на кръка. И баба каза, ами добре, трябва да отидеме спешното. Отидахме спешното, татара за гора. И доктора сам намаза си кърпичката с йода и сложи върху кърлежа. И с две се върти на ния, ей така, като по-оценно правят, ей така. С две се върти на ния, ей така. И го извадил. И нали сещате, че йодата е лепкава и краката на кърлежа се залепват. Така че му благодарихме и не знам, що не му дадахме им бакшиш. В Стара Загора то лекар направо за една секунда. В медицински център, да. Дар. Да. Няма да сме ние, ако не влезем и в зоомагазин, дори и в Стара Загора. Е, тати, има и търлеж тук. Да? Търлеж. Ей, ти е албиноса един, а? Има и хамчерчета. Ей, виж нашето морско синче, го подарихме. Ето го, виж, това има бебето. Виж тия киса рошени ти има. Е, това е готина козина, има като на овца. Да, а, е, това са и папагалите. Да. Тие са вълнистите, тати. Ето това са другите папагали. А ти са хубави, розелът. Чакай да го видим, не мога да го видам. Малки ли той почна да влогаш? Това са канарчи. Остана ни малко време преди да тръгнем от Стара Загора и с Боби решихме да отидем до най-близкия зоомагазин. Дай си купи кеп. Може да се снимаме, разбира се. Стара Загора определено има най-много голяма фен база, повече и от Видин дори. Тук е на всеки ъгъл. Ти рожден ден ли имаш? Да, не искаш прозвук. Ай, приятно изкарване. Благодаря. Ай, приятно. Много благодаря. Успех. Чао, чао. Моля? Гласиха си с малко. Или другата неделя. Чао, чао. Чао.